Какво бихте направили, ако част 5? Какво бихте направили, ако служител поиска да почва работа 1 час по-рано или по-късно от останалите? Каква би била първата ви мисъл? Ако разреша на него, трябва да разреша на всички. И защо му е да почва по-рано или по-късно? Но всъщност може ли да погледнем нещата от друга гледна точка? Еднаквото отношение не винаги означава справедливо отношение. За някои хора промяната на началния час може да намали претоварването от трафика, шума в офиса или трудностите с концентрация или в определени части на деня. Понякога една малка промяна в работното време води до по-голяма концентрация, по-висока продуктивност и по-малко изтощение. Разумните приспособявания не означават различни правила за всички. Те означават да дадем на хората възможност да покажат най-доброто от себе си. А вие как бихте реагирали? Ако имате въпроси, свързани с приобщаващото наемане, разумни приспособявания или изграждането на по-инклюзивно работно място, пишете ми ND на лично съобщение.